казахме, сваляме зегерката. Зегерката много трудно се сваля. Трябва да с нещо остричко. Махаме зегерката. Сега капачето. Капачето, вътре в него има гумичка. Тя най-вероятно вече е вредена, стара. Махаме я. Както виждате, вече е износена. Капак. Вътре има гумичка. Ето е тук. Това е гумичката на капака. Махаме. Има друг пръстен, който се сваля. В конусната част на този пръстен уплътнява тази гумичка и капака го притиска. Ще ви демонстрираме нещо такова. Уплътнението става точно тук. Следва муфичката. Махаме муфичката, обърнете внимание. Тази част е по-дълга от тази. Или това стои нагоре. Не го обърквайте. Дисковите. Изсипваме всички дискове. Това е муфичката. Вече измита и изчистена. В този канал стои тази гумичка, която също е повредена. Или тези две гумички и тази задължително се сменят. Задължително. Така. Много важна е чистотата. Много важна. Затова обърнете внимание, всяко нещо трябва да бъде идеално изчистено, измито, за да няма никакви мазнотии. Дисковете. Дисковете с междинни пръстени. Ще видите при монтажа как става. Махаме ги. Това са ламелните дискове, а това са междинните пръстени,
които дистанцират един от друг пръстените. Обърнете внимание, има два вида диск. Едните са освободени отвътре с външни зъби, другите са освободени отвън с вътрешни зъби. Те се редуват се при монтажа едно след друго. Така. След малко преминаваме към монтажа. Така, преминаваме към монтажа. Коресиленче, малко парцалче, каналчето, където трябва да лежи гумичката. Хубаво се изчиства, да не е мазно, да не е мръсно. Изчистения канал, гумички, екстринг. Силиконово масло. Мазаме хубаво гумичката. Силиконче. Хубаво намазана гумичката. Готова за монтаж. Ето. Мазваме. Пак повтарям, чистотата е много важна. Затова пазете всички инструменти, всичко чисто. Следва муфичката. Обърнете внимание, по-дългата страна, по-късата страна. По-късата страна е от долната част. С финна шкурка, много финна шкурка, 240-300 се зашкурва, лицата да са идеално чисти и равни. Съвсем малко силиконова смазка да поведе в гумичката.
След което внимателно наместваме в центъра, така че да поведе гумичката. Внимателно. И е готово. Така. Следва интересната част. Ще налеем около 250 грама 250 грама силикон. За целта аз съм си поръчал от eBay 500. За да сме точни, ще измерим количеството в тази кутийка и ще наливаме в муфата, докато установим точно 250 грама. 250 грама предполагаме достатъчно за тази муфа.